Моя спомен от детството, като малка е, как веднъж за Велик ден изпочупих всички яйца, които баба ми събираше. Тя ги събираше в една кошница под леглото и всеки ден събираше яйцата от ползите и ги нареждаше там. Обаче няколко дни преди Велик ден, на мен по-ми е щукнало главата, не знам, и съм се скрила под леглото и съм изпочупила всички яйца. Вечерта баба ми отива да слага новите яйца, гледа няма нито едно здраво яйце. Чупи ни всички. Не си спомням какво ми е било наказанието, защото може би малко са били по-милостиви към мен, баба ми, майка ми, защото все пак, нали, и миничка предстояща, но това ми е първата спомен за първата биля, която съм направила като малка. Така че... Майка ми беше купила шоколадови бобони и за първ път в живота си виждах шоколадови бобони в кутия. Видях къде ги скри между дрехите и след училище реших да взема да се почерпя. Обаче ми се осладиха много. И едно подерено, едно след едно и взявах почти цялата кутия. На другия ден обаче за нещастие дойде нейна приятелка на гости и майка ми реши да я почерпи. Търси бомбоните и като отваря кутията, какво да видим, няма нито един. Това беше просто момента. В тези времена, преди години, нашите родители, като валеше дъжд, вземаха турбичките и ходиха в гората да съберат охлюви. В един такъв след дъждовен ден, моята майка с други жени отива и събира една труба охлюви и ги носи. Аз щастлива, като виждам толкова много охлюви, помъквам турбата и отивам в съседите пред други две деца да им се похваля. Обаче не ги знаем колко са тия охлюви, за да ги видим, ги изсипваме в едно корито. И почваме да ги ровим, да ги видим колко са. Тези охлюви, като попъплят по нас, като тръгват из двора, като тръгват насякъде, ние не можем да разберем какво става с нас. Щастливи, че са много охлювите. В един момент майка ме пристига и се чуди какво да направи. Охлювите ли да събира... Наследа ми, дали да нанаби, накрая реши да наизми, пък от охлювите каквото събере.